Стефан Стамболов участва в българския обществен живот в две епохи – преди и след освобождението на България. Роденият през 1854 година в Търново младеж не успява да завърши Одеската семинария, поема «Пътя на хъш» и издава заедно с Христо Ботев стихосбирка. Неговите стихове «Не ще ме ни и богатства, не ще ме ни пари» стават любими на българските бунтовници. Съвременниците му са впечатлени от огненото му слово и характер. Не случайно Стамболов е посочен за заместник не на кого да е, а на самия Васил Левски. Престоят му в българските земи обаче не е особено резултатен. Подобна е и съдбата на така нареченото Старозагорско въстание през 1875 година, на което младият революционер е организатор. Въпреки това, Стамболов става главен апостол на Търновския революционен окръг в Априлското въстание, но и тук не постига успех. Революционната дейност на младия търновец продължава и след освобождението. Той е един от създателите на комитетите Единство и ръководител на Кресненско-Разложкото въстание. Неуспехът на революционните действия пренасочва Стамболов към политическа кариера. Той става изявен член на Либералната партия, защитава Търновската конституция, макар и да е депутат неправомерно, тъй като не отговаря на конституционните изисквания за възраст. Скоро Стамболов е избран за председател на Народното събрание. Тази му роля е особено важна в настъпващите събития. В борбите между русофили и русофоби, Стамболов се опитва да заеме неутрална позиция. Но след детронирането на княз Батенберг на 9 август 1886 година, застава начело на контрапреврата, с който за кратко връща князът на власт. След повторната си наложителна абдикация, Батенберг го посочва за регент. Представяйки действията си като защита на нацията от външни попълзновения, Стамболов допуска русофилите да са преследвани и малтретирани. Той не се колебае дори да позволи екзекуцията на свои приятели от Възраждането. От тук главната задача на наложилия се като първи регент Стамболов е да намери спешно нов княз, за да успокои вътрешно и външно политическата обстановка. Тази задача е успешно изпълнена през 1887 година с идването на Фердинанд Сакскобург-Гота. Българският избор обаче не е признат от Русия, а поради това и от останалите велики сили. В сложната ситуация в България Стамболов изглежда най-стабилният политик и новият княз му поверява министър-председателския пост на 20 август 1887 година. Постепенно Стамболов изгражда своята народно-либерална партия, с която управлява 7 години. С опозицията премиерът не се церемони особено. На легалните партии спира вестниците, въвежда строга цензура, въпреки че е забранена от Конституцията. Невинни хора са хвърлени в затвора, а други са изтезавани, нищо, че и това е забранено в основния закон. Всъщност Стамболов не се церемони със самата Конституция. Известни са неговите думи, че между родината и Конституцията избира първото. Тази позиция обаче е опасна, тъй като само управляващите решават кой е патриот и кой предател. Нелегалната опозиция също предприема опасни политически ходове, провокира бунтове, изпраща чети, организира заговори и атентати. През 1891 година при опит за покушение срещу Стамболов е убит финансовия министър Христо Белчев. Премиерът отговаря с репресии, става параноичен и постепенно видните политически личности го изоставят. Липсата на сериозна опозиция е използвана от Стамболов за мащабна модернизация на България. Преустройва се армията, строят се фабрики, ЖП линии, шосета, пристанища, прокарват се телефонни линии, полагат се основите на Пловдивския панаир. Столичният кмет Димитър Петков се заема сериозно с европейския облик на София. Правителството не забравя културата и образованието. Създадено е Висшето училище, Софийският университет, Народният музей, първата професионална театрална трупа. Тази модернизация обаче изисква колосални средства и Стамболов е първият български държавник, взел външни заеми. От тук нататък се влиза в един порочен кръг. Всяко следващо правителство пристъпва към нови заеми, за да погасява старите. Във външната си политика, противно на своето минало, Стамболов търси приятелството на Османската империя, за да получат права останалите в нейните предели българи.
Действително, за 4 години той издейства 4 берата за български владици в Македония и привилегии за българските училища. Близостта с Западна Европа е използвана за сключване на изгодни търговски и митнически спогодби в нарушение на омразния Берлински договор. Паднал от власт през май 1894 година, Стамболов става обект на политическо преследване. На 3 юли 1895 година той е посечен в центъра на София и след 3 дни умира. Погребението му показва нивото на политическите нрави от онова време. Церемонията е нападната от тълпата, ковчегът е бутнат, а гробът е взривен. Наричан от едни тиранин, а от други българският Бисмарк, Стамболов носи в себе си една двойственост. Борец за свобода на младини, а на власт я отрича за другите. Семинарист, който разгонва Светия Синод и променя Конституцията, за да може престолонаследникът да бъде католик. Ярък привърженик на Търновската конституция, но като управник не я спазва. Не може да се отрече, че България търпи бързо развитие при неговото управление. Цената на модернизацията обаче е за сметка на потъпканите граждански свободи. Дали тази цена си е заслужавала, е въпрос на лична оценка.